Здравейте хора, тук сме във Враца на хижата. Отиваме на 4-та скала с мой приятел Боги. Сега слизаме, защото вече бяхме. Нали бе? Да, бе. Да. Абонирайте се, моля. Лайк и сабскрайб на канала, защото не може. Трябва да се абонирате за каналчето. Ще правя още такива яки видеа. Нали? Моля ви, абонирайте за канала. Макол! Не мога. Да. Оп. Дай газ, Бого. Мали! Бато! Юсейн Болт! Чакай бе, чакай бе, чакай бе. Филипс! Цак, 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 цак. Опа. Лайк, сабскрайб. Опа. Абе, ясно си. Според тебе това ще събере ли гледане? Не. Не знам. Ама поне го правя. Какво да прави иначе друго? Добре. Не, то няма шанс. Това няма шанс да събере лайкове и гледания. Ама след това ще го качим.